С мащабна операция по гасенето на пожар на кораб и спасяването на ранените започна на пристанище в Бургас заключителната част от най-мащабното морско учение за годината с кодовото име БРИС 2014. В операцията, освен моряци, се включиха още пожарникари, лекари, Българския червен кръст, които със съвместни усилия се справиха с кризисната ситуация. За първи път официалните гости и журналистите наблюдаваха разиграващите се екшън сцени от бойната фрегата Верни. След навлизането в морето, първо участниците в тренировката спасиха бедстващи хора от потънал кораб. В операцията взе участие и вертолета на военноморските сили Пантер. Имаме основания, разбира се, да бъдем доволни от способностите, които демонстрират в случая българските военноморски сили и в лицето на екипажите, и като плавателни средства, и разбира се в въздухоплавателните средства, хеликоптерите Пантер, които се използват в рамките на това учение. Изключителен екшън се разигра, когато штурмовите самолети Су-25 от авиобаза Безмер атакуваха кораба Верни. Стрелба по подводница, доставяне на помощ на бедстващ кораб. Всичко това демонстрира вече изградената оперативна съвместимост на нашите военноморски сили с останалите 7 държави участници в учението. Министърът на отбраната отбеляза и факта, че в рамките на учението се извършва сертификация на щаба на военноморските сили. Дължим много на армията, на военноморските сили в частност, но се надявам, че всеки един от министрите и от началниците на отбраната, командващите на военноморските сили, ще допринася и ще оставя нещо от себе си, за да имаме наистина въоръжени сили, на които българските граждани и българската държава могат да разчитат. Началникът на отбраната, вице-адмирал Румен Николов, отбеляза, че нивото на подготовката на корабите е добро, но е необходимо във връзка с енергийните проекти, които се реализират в Черно море, да бъде увеличен капацитетът и готовността за осигуряването им.